Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа 3 нови попълнения от ретро колекцията ми от макари. Първата, която държа в ръцете си, това е Стабил 341. Добре позната ви е на повечето от вас. Бройката, която държа в ръцете си, е доста запазена. Мога да кажа, че почти нова. Хромираните части са запазени. Боята единствено тук има малко изпадало, просто се е олюскало от времето. Шпулата е без никакви дъскотини, личи се, че не е използвана. Аванса работи много добре. Вътре също седи всичко и работи, механизми и така нататък. Тази макара имам същата, която в едно предишно видео ви показах. Една макара, която възстановявам, само че с други цветове. Това е същата макара. Още две макари има, които са в по-лошо състояние, за части съм ги взел и съвсем скоро ще почна да изглобявам и другата. Тя е вече готова, боядисана е. Това е чехословашка макара. Не е от топ флагманите на времето си, но пък страшно популярна и доста здрава макара. С обикновена предавка, с пиньона и короната са най-обикновени, няма червяк тук, но така доста мазно се движи за техниката, с която е направена. Методът на зъбните колела не е нещо кой знае какво, обаче пък е много здрава. Приятна за лекичка, доста по-лека от някои други модели. Това е в общи линии. Мога да кажа, че е почти нова. Сега ако се вгледаме така, не знам дали се вижда, перфектно работи, нямам никакви забележки. Мерси много на колегата, от който я купих. Много се радвам, когато виждам такива тъкани толкова пазени добре. Дали ще са използвани или не, без значение. Има хора, които не ги пазят просто и аз по принцип спазя много. Много нещата си ги пазя, държа много на тези неща. Така, другата макара, която се здобих, тя ви е позната от друго видео, само че тук е черна. Това е Riley Rex на Гермина, черния вариант. Само че има едно така малко по-особена тая. Ето ви другата. Ако ви сложим една до друга, тук се вижда разлика в лагерите на уста. Тук е много дебела, така по-масивна. Това е по-новия вариант. Разликата също има и в бигела. Тук е метален изцяло. Иначе конструкцията му е същата като другата. Но при по-новия вариант вече имаме специална пластмасова втулка, която е конусовидна. Иначе еднакви са на външен вид. Другото, което е по-различно, е самата предавка. Този Riley Rex е по-стар модел и вътре предавката не е чак толкова прецизна като новия модел и може да чуете как звучи. По-груба предавка има, но също е много здрава, наистина много здрава. Малко по-тежка от новия модел, иначе всичко друго си е абсолютно еднакво. Шпулите също имат разлика тук, само в аванса. Тук на стария модел имаме шайба и кече. Отдолу си е също като другата. Няма разлика. Авансът тук е направен с кече. Имам си резервна шпула,
чисто нова. Пак добре познатия оранжев цвят. А тук, виждате, сега ще видите, тук аванс е с няма киче, а и с една специална пружина. Малко по-различен аванс, не знам защо така е направена. По принцип това си е оригиналното. Това е пружинна шайба с някаква специална, такава. Така се измислили. Иначе си работи по същия начин. Тук обаче може да чуете, че няма такова учение. Макарата е доста по-тиха, когато се върти. Когато се върти е много по-мазна. Докато тук много ясно се чува. Когато се сложи така, разликата е, тук пише също и в щампата. Има някаква промяна, тук само DDR са написали, тук е Made in DDR, нали, това си вече не мисля, че кое знае колко е важно. Новия модел е с пластмасова гайка на дръжката, тук е с алуминиева. И въобще тук лагерът е по-различно направен, другото абсолютно еднакво. Тук преключвателя за си е същия, за обратния ход, реверса, си е абсолютно същият. Тази е доста постарали са германците с много по-усъвършенствани зъбни колела вътре и самото си въртене е много по-мазно, отколкото стария модел. Ще се радвам, ако споделите в коментарите дали има и други модели модификации на този модел Riley Rex 64. Ще се радвам хората, които са по-запознати, да напишат долу в коментарите дали има други модели. Тази е абсолютно нова, но с годините боята е почнала да пада. Тук предишният собственик е леко с четчица е боядисал с черна боя, но най-вероятно след време може да я пребоядисам, ще видя как ще. Ако ми се занимава, защото много трудно се пребоядисват такива неща, доста трудно пада тази боя. Сега не знам на гермината как е боята, но на стабила боята е страшно здрава. Аз направо ми се взе душата, буквално, докато сваля боята от нея. Много здрава боя, наистина покритието е перфектно. Тук има матово покритие на черната, тази е с гланцово покритие. И виждам, че и тази се полюпва така лекичко и също и това явно си има някакъв слаба черта на покритието, няма значение. И третата макара, това е едно нещо, което съм го чакал сигурно години наред. Се отлагах, сега не му е времето. Това е по принцип е турбичка от уиски, но масово на запад сред рибарите е популярна тази опаковка, за да си пазиш макарите в нея. Много удобна, хубава, здрава. Това, което ще ви покажа, това е Zebco Кардинал 4. Абсолютно нова макара. Въобще не е използвана никога. Аз си правя сефтето. Дръжката нарочно е държа отделно, за да няма. Дръжката се навива. Ето, има си резба, лява резба. Навива се директно в оста на короната. И после стягаш. Ето. Това е макарата. Уникална макара. Пробвах я 2-3 пъти, просто така да видя как се лови с нея. Уникална наистина. Ето логото. То си е направо си е табелка. Zebco
кардинал 4. Това е еквивалента на Абу кардинал 44. Това си е Абу всъщност, но произвеждана за американския пазар. Сега няма да изпадам в подробности защо е брандирана по този начин, поради търговски споразумения. Фирмата Абу в миналото имала е проблеми с изнасянето на Абу кардинал за щатите и американската фирма Zebco предлага на Абу да брандират абсолютно същия дизайн, без никакви промени, единствено само с отпред слагат вместо Абу Zebco. И тази фирма започва да внася Zebco почва да внася Абу кардинал под името Zebco 4. Zebco кардинал 4. Макарате с заден аванс, ето го, тук с цифрички от 0 до 9. Превключвателът е много прецизно направен. Макарате е с доста висок клас за времето си. Тази се води високоскоростна, 5 към 1, с усилено антикорозионно покритие, даже си е и приятният звук на щракането на кадавката. Аз лично много ме харесва този звук. Ето. Има и за реверса се премахва това щракане. Изключително качествена изработка. Освобождава се както някои нови макари с заден аванс, с копче, бутонче, но няма изобщо поклащане. Никакви луфтове, изобщо аванса доста така за годиници може да се каже, че е прецизен. Тези макари по принцип ги преработват за плетени влакна. Аз в случая съм налавил монофилно качествено влакно, хубаво, 0,20. Ето това е влакното. На Trabuco, то е абразоустойчиво, специално за спининг. Аз поне го използвам за спининг. Доволен съм от него. 0,20. Макар че ще се използва за среден спининг, средно тежък спининг, ще видим. Колегите преработват тук ролките на водящото на бигела се сменява с друга. Вътре шайбите на самия аванс, има и такива композитни шайби, сменят се с карбонови, обаче цялото това нещо излиза по-скъпо поне 3 пъти от макарата. И изобщо не знам какъв смисъл да се тунингова чак толкова, при положение, че макарата може да се използва в този си вид. Има колеги, които виждам, че не признават изобщо вече монофилното влакно. За мен това е абсолютно, не мога да се го обясна. Буквално все едно не съществува. Така че макарата ще използвам с монофилно влакно, няма изобщо да я барам, оригинална ще остане както си е. Ето и герба, този герб си е така запазена марка на бранда. Макарата е 300 грама, лекичка за уния години, това е размер 4000 са по днешните стандарти. Бигела много лесно се връща в изходна позиция, без никакво напъването. Цък. Няма такива, като някои други модели, да траскаш и не прави никакви бради. Не знаете, когато някой път се мотава. При тази макара няма такива проблеми. Аз поне не съм имал. За в бъдеще сигурно ще увелича колекцията си с още няколко модела от този вариант. Zebco 5, 3 и мисля, че и 7 има.
И след това ще си намеря и европейските варианти, които са Абу Кардинал, нали, съответно 33, 44 и така нататък. И ще направя така една своеобразна колекция от тия макари, защото това са ми едни от любимите макари. Като дете съм ловил с подобна, само че Абу Кардинал беше 44 уникални макари, просто спокойно може да се каже като един от най-качествените макари за времето си, за 70-80 години. Дори има и 60 години модели. Спокойно може да се каже, че са едни от топ макарите в миналото. Нали, заедно с Мичел и Дам. И разбира се Дайва. Спокойно се нарежда след тях. Към днешна дата има ga като марка Абу Кардинал, обаче качеството е страшно лошо. Жалко, което е много жалко. Това е по общи линии, приятели. Макаричките, които ми попълват колекцията, тази със сигурност ще се използва. Няма гаранция, че ще се използва. Другите две, не знам. Може би просто ще ми стоят в колекцията като за спомен. Но определено зепкото ще се използва много активно, особено мисля да го използвам на струма за спининг. Кастинга е много сериозен с монофила. Пробвах с примамка около 7 грама, над 70-80 метра дистанция правя, което си е перфектно. Няма бради, няма усуквания, няма... Тук съм го завързал с ластик, защото няма къде просто да се... Тия макари няма, нали, такава ушеница да се закача влакното. Влакното се реди перфектно. Просто е перфектно. Докато, примерно, гермината и стабила не редят толкова добре влакното. А това нещо реди перфектно влакното. И съм страшно доволен от тази макаричка и нямам търпение да дойде така хубаво време да изляза и да я пробвам. Ами, това е, приятели. Надявам се да ви харесало видеото. Сложете по един коментар, ако нещо ви интересува. Споделете ако някой има информация за Райдер X, дали има други модификации. Ще се радвам да я напишете в коментарите. Айде, чао от мен.